Първо да ви честитим 50-я световен ден на театъра и искаме да ви попитаме, ще има ли някакво тържество по случай този повод, нещо предвиждате ли, как ще отпразнувате този ден и приемате ли го като ваш личен празник? Като личен, не като професионален. На всички колеги, които са свързани по какъвто и да е начин с създаването или промотирането на театъра, въобще с театропроправенето, няма да го отбележим по някакъв по-специален начин, тъй като по традиция на днешния ден големия празник за всички от гилдията в България е церемонията по награждаването с наградите ИКАР на Съюза на артистите. Така че голяма част от нашите колеги ще бъдат там, още повече, че ние тази година имаме 3 номинации, всичките за Куклен дом. 2 в категория за дебют на Веселина Конакчийска, която е в главната роля, в ролята на Нора, една за Крис Шарков, който е режисьора, и една за сценография на Огняна Серафимова. Пожелаваме им успех и дано да грабнат награда. Другото, което искам да ви попитаме, какви са вашите наблюдения за развитието на театъра в Пловдив? Станаха ли по-чести посещенията? Какви хора посещават театър? Повече млади? Наблюдава ли се прилив на млади хора на театър? Определено в последните 5-6 години има така постепенен прилив на публика. Не мога да кажа, че от дадена година или от даден момент има така рязко повишаване, но факт е, че салоните са пълни и действително хората са на всякаква възраст. Особено сега, когато така прескочихме една по-млада граница в публиката и направихме представлението Островът на съкровищата, което наистина е и за по-млада публика от тази, която сме свикнали да виждаме в салоните си, но разбира се и за по-възрастните. Кои са сред най-предпочитаните постановки? Кои са най-хитови и най-търсени и за кои най-бързо се разпродават билетите? Определено представлението, за което първо свършват билетите, това е Възгледите на един учител за народното творчество, моноспектакъла на Камен Донев, който вече 6-та година се играе и много сме щастливи, че не стихва интереса. Просто не сме имали никога случай, в който за няколко дни от пускането на продажбата на билети да не се разпродаде цялото представление. Смятате ли, че желаящите да посещават пиеси са повече от самите пиеси? И общо взето, имате ли някакви намерения за развитие в тази насока? Примерно да се играят по 2 постановки на ден, за да може да обхванете по-голяма... Ние всъщност го правим от момента, в който имаме камерна зала. Много често, когато имаме достатъчно екип, който да обслужи и представление в турне, защото ние много пътуваме в турнета, и 2 представления на собствена сцена, винаги имаме по 2 представления вечер на пловдивска сцена. Едното на камерна, другото на голяма сцена. И всъщност мисля, че ние сме един от театрите в България с наистина много богат репертуар за 2 сцени. И не виждам смисъл от повече заглавия, защото в момента, освен че те са 20 на брой, те са и много разнообразни. Като жанрове, като режисьори, като автори, като тематика. Наистина великолепен ни е афиша в момента. За всеки го по нещо има. Тези пиеси, които са сред най-гледаните, колко често се повтарят, за да може повече хора да ги видят, ако някой е пропуснал? Заради големия брой заглавия, не повече от 2 пъти на месец в Пловдив. Разбира се, тези представления пътуват и в турне и вече това всеки месец е различно. Какво ще си пожелаете занапред на екипа на театър Пловдив и изобщо на пловдивчани, на тези, които обичат театъра и разбира се на тези, които не са открили още театъра като свои води? На колегите първо, защото все пак днес е техния празник. Пожелавам да продължаваме все така, както и до сега. Мисля, че доста устремени сме в последните няколко години. Ако продължаваме нататък, просто ще летим в някакви много далечни небеса, така че им го пожелавам и на себе си също.
от сърце. А на публиката първо искам да им благодаря за това, че са с нас, защото има може би двама човека, без които театър не може. Единият това е актьора, другия е зрителя. И да им се поклоня от името на всички колеги за това, че са с нас и са толкова безкористни в любовта си към нашето изкуство. Наистина много ми се иска, особено подрастващите поколения, да влизат по-често, отколкото сега в театъра, за да може от по-ранна възраст, преди да са се оформили като зрели хора, вече да имат едно изградено отношение към театъра и към другите изкуства, не само към театъра. Благодаря ви много и пожелавам ви много успехи и на икарите също, разбира се. Аз благодаря.